реших наистина, че искам да се оженя с нея, тъй като това е най-емоция и преживяване и да го направим нещо прекрасно. Да отпразнуваме любовта си. Това е едно естествено продължение. На всяко едно ниво, дори подсъзнателно, да знаем, да, вече ние сме семейство. Познахме се в тях. Звънахме вратата, тя отвори, усмихнах се. Видях големите му очи, прекрасната усмивка. Беше много лъчезарна и позитивна. Той е страхотен, много добре сложен мъж. Стройна, красива, създава усещането за доброта и за уют. Много съвестен, много добър, много благ. Емоционален човек. Тя държи животица в нашата връзка. Прекрасен е. За мен е прекрасна. Най-ми харесва без грим, когато си е просто тя. Да имаме деца. Две деца, голяма къща, много кучета, много животни, много приятели. Да израстваме още повече заедно, да се обичаме още повече и създаваме нещо още по-хубаво. Никога не се промени, защото те обичам такъв какъвто си. Пожелавам ми, докато съзнанието ни мисли, да се събужда до мене и да усеща смисъл и щастие от това. Да побелее заедно с мене, да сме двамата.